И така точно аз съм Милко. Днес ще ви покажа как трябва да се направите хак на игрите. Чакай, пишем Lucky Packet, ето го. Така, ето го това, натискаме Download. Това е хак за игри, за други неща за игрите. Ето как кликали натискате. Така, това е за мен на файл. Ето той ви се тегли сега. Ето той вече завършва играта. Така. Изстреляне, така. То е много лесно и просто. Само трябва от Google да се стегля, не от Google Play. От това трябва да се стегля от Google. Така. То се изстреля, след малко ще стане. Ето. Стана. Отваряне. Чай само да сканират програмите и само да сканираме програмите и това ще се появи сега. Така. Така. И каквато играта се изберете си, каквато играта, какво поискате. Версия 63 актуализация. Малко актуализацията правим на Wikipacker. Да, така. Направихме малко така ошибрано. Малко такова актуализация, май това старата версия на Wikipacker. И така, то се зарежда момента. Добре, готов. Стреляне. Изтеглих си новата версия на Wikipacker. Сега, нека ще къдеш ме доведе. Не става. Wikipacker тук къде е? Тук. Кликате, каквато играта си изберете. Например, аз избирам Powerbox 2. Отвори с меню с опот. Вижте, сега отвори меню с кръпки. Ето го. Задай тако и това натискате. Слови приложението и трябва да изчакаме. Докато изчакаме, малко ще играем Minecraft, че разтъкваме. Версията ми е 17-ката. Така. Версията ми е 17 човек. И това много... Това версия трябва да се теглите от специално приложение, но не искам да ви покажа. И така. Ще сменя скина, че не е хубав. Чакайте всякакъв скин да сложа. Е, това ще си сложа. Така. Comfort. Сингин. Това сега. Може да играем тук мултиплеер. С хората, хубаво. Имейл телефон или имейл в Skype. Коточка. Не, как да е. Не искам да го направим. Не ми трябва това нещо, така че... Ако ми е така. Мой сървър е това. Той играта бавно зарежда, мега бавно зарежда. Трябва да чакаме половин час. Тому се казва, че половин час трябва да се чака. И къде съм сега? Това върху кон ли съм? В космо това? О, боже. Къде съм, бе? Ето, така. Това е моята къща. Както виждате, това е мой кон.
Има магарница, прасета, крави, аганце, кокошки. Магари, това магари, да. Магаренце, магаренце. Така. Брат, тази игра направо мега Майнкрафт. Направо ужас. Ето да ви покажа моя кон какъв е. Моето конвой. Ето, видяхте ли какъв ми е кончето? Мога махна това, ето вижте как е. Какъв яф е. Ето вижте какъв. Ето броня се сложих му. И така, да видим нека на хака. Така. Отиди до файла. Ето тук натискате да инсталираме. Добре. И така напред инсталиране. Така, чакаме се зареди, то малко бавничко зарежда, но це тая. Айде бе! Така. Айде така. Пускаме Powerbox 2. Не ми трябва музиката ми върви. Така. Айде бе! Са те коли, бе? Състезание ще има тук, оле, колко са? Я бати, как ще ги мина, бе? Бутонс. Я ба, човек, как ще ги мина те са, бе? Това направо много трудно, бе. Я ба, издуха ги. Удрят ма. Ес! Я ба, човек! Възможно ли е това, бе? ОМГ! Добре, натискате върху парите. Например, аз искам безброй парите имам. Да. И ето, видяхте ли го? Хака ми е готов. И така, да ви хареса и чао от мен.